това е. Да ли не на души да пусти на мечка? Ей! Лошо, лошо! Дедо, наравниле стокичката. Оправиме, бабо, оправиме. Сега порази некъде та Ама нещо, травница. нещо това куче лайкат на мечка. Пали ке дойде пущината. Пущината Иди, си сине, водим зад. донеси малко дърво от баща ти е мразнал. Идем, тате, идем. Тури там Айде. ги набрах. Тук дръвца се сгрева. А, така. Айде. Тука. Айде. Аде, Ела, бабо. дедо се нагре. Аде, да ти държа. Я ке сгрея Да малко тросиш ръки. тия ловджи да видим какво те... Чекай да подгреме ракийката и ке излезна да вида. Нека, нека. Те, искаше да дойдат. Еле поръчаваме. Дриви. Иди, Пратите, абиро. направи чедо вместо на баща ти. Да седне. Ева, седни там. Пин. Седни там. А, така. Седни. Сгрей се малко. Ай малко чедо и на тебе. Айде. Айде. Ето. А, така. Красиво. Айде, дедо, да пием Аде, па ти да да... здраве, бабо, па. Ей, никъде. А, на здраве, тате. На здраве, чедо. Аз кия да погледам тия дали иде. Ами иди да виж, да ни... Иди виж, А, какво види. тук ще чекаме да видим нещо да видим. Дойде ли Аберо, бе? Дойде. Айде, оти тук се е навратила една пущина. Елате да влеем да се сгреете. И ке влеем да видим тая какво ке правим мерития, бе. Дедо! Иде, бе! Иде! Айде, заповедай. Аберо, за тая мечка да видим какво ке правим, бе. Чорбаджи. Що тя правите, иска да я тепате нещо, не може да. Иска нещо да правим, А седнете. ке поседнем малко, бе. Седнем да видим шо ке Бе, иска да видим, да. Седнете, а ви туре по една ракийка. Ей, Дедо, видим да тераме, ловим да нещо, да ловим. тераме. Абе, куче дойдела нещо като на мечка. Трябва да видим, бе. А не дето из брутината така, погледните ли Горе бе? долу, къде се къде дай стоката? Абе, Ту, нагоре, бе, някъде. абе тук не гледа нагоре. брутината нагоре, Иска. там лаже кучето. Ке пинаме по една ракийка и ке фанеме А, да бъде. пинете, сгрейте се. Пинете, сгрейте се, Ке бъздете. видим, ке слагаме нещо, фаци, това, бе. Байки про. Фац трябва да тураме. Еми ке тураме, ке пукаме нещо. Да, фанаме тази пушина, И- шум и- да била на хората стока. Капни малко, бабо, капни. Я, Айде, чорбаджи, айде. Айде, здрав. Чурбаш. айде. Айде, бабе, тръжко Айде, да работи. здрав. Ей. Айде, Беки. И да да Беки не фане. отървете, а? фурка. На здраве. На здрав. Да нарежем малко шежук да апнете, може да сте Еми гладни. я, моя нож вземи, музийския. Палатнем. Това да остане от стоката или може? Да има още две кози. Изядаме, защото остана ябати. Ябък Дедо, ти ги апнеш, бе. Ядна малко. Мера работа. Ай, си бе. Убав е, убав е. Убав е. Нека. И ракийката Апинете, била. апинете. А, така. Била. Това е, бе, Кипро. Еми, ако речете па, идете, служете факовете Иска да ловиме. и па ако не бръзате, па се върнете от това. Еми ки се върне. Я ке подгря още малко ракийка да има. Да дебим нещо, ако можеш па да видим така, ке пукаме нещо. Еми, а нека ви е на слука тогава. Ай, баба, да ги изпратиме. Ай, ке чекаме аверни. Чорноджи, ела да покажеш къде, бе? Айде да Иди, го. дедо. Покажеш ме къде Айде, старо. дойде.
От Они не сме дождали на само. Не знаме къде е, може. Да куче долу, ще тук така гледа, горе. Ajde, čekaj, ja si hvala вътре. Маглата така горе. Буките! Айде! Това нещо гледа, кой е? Има ли калони, или капука? Абе, лига, панете, баяте ги тягли бой. О, това е баш. А вие некъдето пак Ваня фанаме. Ланя фанаме, тази година ще видим. Айде га. Кидем, ти сложи. Айде га, нагоре, киди. Айде га. Дайте се хване. Хванеме нагоре. Да сложим се некои, па беке е срещен да я пупне. Хванем нагоре, айде. Три. Ще фанаме, ба Кипре. Голема. Ама сега по-леки се гори с тея, да се пръжнеш с ценгирове. Каква ти уга, изпали? Кипота. Ладно ти. Азу. Айде, те за леко. Леко. Ето. Ой. Ето. Леко. Дружба! Дружка, бе, Кипро! Дружка, бе, Кипро! Дружка, и то бе! Дружка! Нето! Базане! Бабе, това е струща метка и дизеле! Го покажа на кукана! Става жигина! Кучищата става я ги тука, ама! Чакай, видим удава метка! Кучка, нека да ga фана! Ти престава! Ето! Айде, Ето! Така вече. Тия са фанар! Мили Господу! Браво!
А neko kava je, dedov! Dedove! Vidi Armanija da stojava! Evo kare da ja tukaj vraže, dej. Ne bojte, čud! Drž ga ti nije da Razali! Drž ga ti pa ja da ga puštam. Dedov, varbi se, dedov! A, neco! A, кушарата влиза, тука, некеш! Чорбаджи, вразувай! Чорбаджи, проще вразувай да избега. Да, затворя вратата! Да, избега! Банки през затвори да не избега тази пущина. Затворя, зад... И стравницата! Люта баба имаш, люта! Да знаеш, че стока не издави! Остана аз и там! Баба, върди се на Бойко във вяка да ви дебчи удари, ей! Туй! Аз трябва да пием по една ракия. Много да работи. Много хубава работа свършихте! Свърши, бе! Хайде ми здрави, да пием по една ракия, па нека тук да седи. Докато идем да турим втория фак, докато се върнем на друга, она се беше фанала, бе! Она е била тук, кучетата на Айде това. ти викам, бе, ей, кучето това и гледа горе. По една ракийка! Хайде! Ей, живи здрави, ей! Видите, видите. Къде си, бе, чорбаджи? Пусме! Тия ми абеле вече като са били фаналите, дойде да се пазарим да га взима, бре! Да се пазарим, хай! Ай, живо здраво, от цръна цемница съм крена, от село Црниче! Върти се от тана Бойко във вяка и да ви дебчи удари, ей! Аки га опитувам! Ами да направим обето да га пазарим и да га взима, бре! Колко да? Еми като га гледам ячка е така ки ти дам 50 лева! Давай! Давай, яма едно тук, ей, да видам тук да го върна. Цаки го оправям аз! Чорбаджи! Тук 50 лева! Некъде! Ай, 2 лева ки дам и за синджиро! Айде, зваля! Айде за синджиро 2 лева! Опре! Пирна ли пуста! Чекай, таки го укротиме за една песен, бре! Хайде, давай! Конец баба врата запинала, да не ходи старца помеяна, да не пие това руйно вино, да не пие това руйно вино, да не ходи по млади невести. И рестечо! И ми туриме! Таки га наглавам, ки га вържем и га покарувам за Црниче. Ете това е чорбаджи. Отвърдувам га и га взимам. Айде, ви се върни, ей! Няма къде диде вече, профика. Песните ги преспивала. Айде со живо, со здраво. Айде, некъде! До година, ако има, пращайте аберки и дойде па да га взема. Некъде! По живо, по здраво, до година па да ми се обади. Айде, аз ги га карам за Црниче. Хайде! Шитана е мара низ градина, леле, шитана е мара, ай маро. Благодарим, Господи! Благодарим! Отървана от тази живина! Остана ни стокичката! Благодарим! Чорбаджи, колецана, отвори порти широки.